Автентична носия. По-близко до микрофона. Напред към микрофона. Започваш, да? Така. В село Българин представяме носия на младоженка ден след сватбата, когато червеното було е взето, но тя става сутринта, облича същите дрехи, които е носила в деня на сватбата, слага на глава красивата сребърна китка, която обязателно трябва да носи 40 дни след сватбата. На ръка има дълги кърпи, които са били в деня на сватбата, и с тази кърпа кумата е извела невестата от нейния роден дом. Така тя показва и своя срам, да и да се каже, защото кърпата, наречена дюбен при нас, се носи ниско над челото, докато трае 40 дни. Чак тогава кумата. А дългите кърпи до края на седмицата и така наречените побранки, когато младоженците ще отидат в дома на своите родители, ще пренощуват и на следващия ден вече те ще бъдат махнати, а тя открива ръце и почва да шъта. Ако е зима, младата невеста непременно носи така наречения кюр, който е подарък от свекъра за студения ден сватбен и има два открити жоба, през които невестата изважда своите ръце с дългите кърпи, за да целува ръка на свекър, свекърва и всички, които дарява и главно на кума и кумата. Дрехите на невестата са една част подарък от свекървата, но основно ризата, престилката, а може и сутмана, са подготвени от нея за този ден. В тя втакава своята младост и жажда за щастие. Дюбена е непременно бродиран, украсен, а тези бангелки са от кумата, от шаферките, от сестра, най-близки хора. На сватбата, главата на невестата е обвивчена колкото повече с повече неща. Разбира се, най-за отълбици, който е тръгнал от свекъра в деня на годежа и краси пазвата на главата невеста. До нея, разбира се, младоженеца, който непременно ще има красиво изработена антерия от домашния копринен такан плат, украсена с гайтани. Кутурите са неизменната част на неговия костюм. Те също са колкото може по-богато украсени с гайтани. Червения пояс, калпака и така младото семейство тръгва към своите. Група за автентичен фолклор при Народно читалище Васил Левски, село Българин, ще представят с ръководител Светла Сидерова, ще изпълнят песните "Ванчо си дойде от Баир",
Димо си, мама, думаше и вода тече. И вода